Готов ли си? А ти що така си? Защото съм си наклонил камерата. Краси ми е заключил мотора. Това е последния вид заключанка. А, да знаеш, че вътре има пукълци. Той. Да, така. Ти ги разбираш. А, къде беше това? С нов екип си гледам. Не, това извадихте, ще си това го фанах. Ей, колко много има. Не си си ги забравил. Тук това. Това, мишка, това. Хът! Ама тях и да запалим, ей, че не я пада. Е, пробай и без да палиш. Е, мотора трябва да ти загрее, бе. Какво му даваш газ и го тормозиш толкова? Е, щома няма само да дигне масло, малко и е готов. Те, това е мотор. А ти с кой? С хубавия. Кво му е? А тук чуш какво става? Идеално. Айде, сеги. Там има вода, внимавай на завоя. Ама това е суха вода, бе. Ще пробваме, айде. А ще си тикам това да ме бъдат клей. Айде. Е, ма моите са глада. Как го правиш? Това само аз го мога. Е, айде, ма това. Айде, изпревариме. Спираме на бензиностанцията, защото аз съм забравил да си напълна гориво. За колко бензин? Докато се покаже. Бензинчето. Оп, ръкавиците. Чек, че да, едната изчезна. А, само ти си ми я взел. Да, чешма, снимал ли ти? Абе да, и аз се отбий тук да снимам. Каква е тази чешма, интересна. Римски стил. Но горе са някакви труженици. Не са римляни. Много странен. Два стила се мешат. Социалистически и барок. Да не кажа, че е още по-ранен от барок. Къде отиде това, бе? Абе, сигурно е туалетна било. Да, бе, как ли пък не? Абе, знаеш, че може да е спирка. Храм на трудещите се. Ето, още един такъв. Много пасваш на храма. Един безделник. Извинявайте, това знаете ли в каква връзка е направен този храм? А не, поне от кога е? 50-60 години. Преди ме си едно детенце, което бяхме, ама го изкратим. Това за какво е направен? Къде? Отиваме! Добре. Чакай да сложа ръкавичките. А, гад така. Какво си ви сложил? Трябваше да те замера с този камък. Чакай, ако в другата имаш, видиш. Добре. Това е символ на социалистическото семейство. Детенце с майка и татко трудещи се. Майката с котленка, а бащата с чук. Значи котленка тя готви, а бащата работи. Абе чука. Чука. И какво бащата? Е, да, бащата чука, майката гледа. Я виж какво кафене има тук, импровизирано. Да. Аз съм на Сенка. Къде намери Сенка? А за мен? За мен. А тоя булдог. Разрешено ли е за чужди селяни тук да пият кафе? Мерси. Гледай какво е интересно тук. Те такова кафене не съм виждал. Айде.
Благодаря ти, бравачо, да ми живи здраво. Браво, много си хубава, браво. Кво искаш да пиеш? На тази модерна... Само че съм албанец, не знам как действа. Избираш си една напитка и тук пише номерата. Пишем 1 и 20. Не 1 и 20, до него има друг номер. 32 и 30. Е, това си. От 24? 24. Ариана? Да. Пускай. Пускам. Тук пишеш 24. Дът, бъц. Ай, гледай се. А какво са? Сай, еп. Оп, лужам. Оп, ню, оп, чи. Оп. Да, стига. Не, и даже пуска ресто. Е, и даже повече ми буде, а не повече. И хоп, да. Студена. И загради, вика стопанство. Заградете и надоле. Той съм, мой. И не, ама ти го дам. Дай го да го носи да снима момчетата, бе. Ти хума, сега тука не съм да чупат. Че ще тъпе, е псон. Кучанка, ти си изморил. Ти си обичаш кавич. А ние всъщност сме тръгнали с Краси да съзрецаем едно трудно достъпно и красиво място от северозапада между селата Драшан, Камерополи и Реселец. На мястото имало хижа, но е разрушена. Останали са само помпена станция, стръмен черен път и скални образования. Това да не е кал, само да паднеме като преди как падах. Добре, че духа вятър, иначе е гати пепеляк. Айде сега малко свиня. Къде ще сплъзам? Влезах около лоза по тук, луите. Ето, те тук не беше писал. За малко да падна. Чекай, че тук са камъня много. Лужено, лужено. Ей. Стига да думи главата. Еми, изключено, бе. Ужас. Точно срещу някакъв каньон слизаме. Ой, тук много закона. Аз съм изключил. Мале, какъв е това път стръмен? Така, тук много наклон, ако ще не спълзи, че не се вижда долу. Ааа. Може да ще видим една крезен буква Азия. Май никога не съм карал толкова стръмен път с БМВ-то до сега. Ето вече ти минал. Да. Ама навръщане, какво ще е, не знам. Мага тук къща, бе. Точно това ти казах, че има някаква сграда и трябва да видим какво става. Виж колко е скрито, бе. Това е помпена станция, май. Ама път отвърши. Е, да, те до тука. До тука само? Да. А тук нашите четвърти. Е, гад ти тайното място. Нещо работи. Абе, виж какво странно място тук. Първо, странното му е това, че е страшно закътано долу между скалите. Шуми вода от всякъде. Това, че има кинеф, обаче няма вход. Дай сега един лев за кинеф. Ама виж, че е поддържано има... някакси. Козетно е в тази, глед, глед. Ей, виж, че има антени. Направо ми се ще да се събуя бос и да щрапам във вода. От тука си извира. Извира си от скалата, да. И е сталактит, сталагмит и сталактит има. Да. Поред мен е отживко време, оцет или олио. Ела, виж какви... Ела, бе.
Виж? Аз ти... Ем ястови чук, не зло, ем... Е, стърши. Такова. Е, това са стърши. Стърши, всички са големи, дупките не са уси. Искаш? Да. Искаш ли да го бъдеш? Не. Е, ако ти се лети, да литнеш. Политам! Натам. Политам, натам! Обърни се натам. Без гащита. Няма. И няма. А ти че засилвам! Това съм аз. Изкъпах се и сега ще пуша. А Любо е някъде... Не знам къде е. Някъде е там. Краси ми е заключил мотор. Това е последния вид заключанка. Така се затега. Тук се забива в земята. А, да видим сега кой ще бъде. Тия тежести, кой ми ги балансирал? Тия аз. Верно, гумата ми малко бие. И даже понеже тук по-бият, така да ги направим. Ето, и аз ходил. А къде ходиш? А вижте какво ужам. Ето, снимам. Малко... Ето тази скала трябва да е пещера. Ето тази скала, гледайте къде трябва да се качим. Айде, давай. Дишай като пес. Имаме още... Колко? Опа, 50 метра. 100 метра са. Майко, да бехме с мотора. С мотора тук. Стой да влезем. Пещера Пукалец влизаш, да знаеш. Пукалец. Да. Ева да знаеш, че вътре има пукалци. Еми има. Та ще видиш. А тук не е ли копано? Не знам. Ей, то натам става. Много ли? Та натам, като гледам тук още 20 метра, вънето като светлото. Абе, прилича на копно. Бе, копано това си? Това да не е косми от язовец. Къде виждаш? Ето. Иде. Кво е това? Не знам. Я го виж. Бе, това е чист скункс. Да. Да. Ти знаеш, това не е язовец, а е йети. Йети. Ето го йети. Тук верно има някакъв пукалец. Отива ти. Отива ли? Да. Аз ще си маркирам. Е тук. Какво търсиш? Търсим нещо, къде и аз не знам. Ама много интересни неща си намерил. Да. Не пипай, не пипай. Ох, бълг си. На мен не ме няма нищо, гледам, че може и на мотора да му няма, ама не съм сигурен. Заплетоха ми се клоните и ме задържаха и паднах.
Но аз колко слепо. Е, да. Така, стой, я го хващам. Да видим малко сега. Така. Така. Стой така, стой така, стой така. Така. Пусти го. Кой е го? Вместо да свиваме сега налево, откъде дойдохме, да караме направо. А десно? Е, знаеш къде ще ни изкара? О, Реселец и нагоре в уния села. А ние откъде дойдохме, бе? От тука. Стой да ми. От лево. Лево. От... От лево, тя по този път. Да, ние от тук дойдохме, айде. Записали се, Жозо? И с БМВ. Записах се вече и с БМВ, да сега съм спокоен. Как минах, тия към.